Това е третия епизод. За малко пак ме фанат, но този път ще стоя тук, докато не се спре. Не се махнат, не ме изгубят. Коли, скажи ми, че това ще падне. Пада, да, пада. Ще спадне. Три епизода ще кача и утре още ни. Значи, сега ще запиша три епизода. Това ще е третия. Третия сега го правя. Значи, два ще кача днес и два за утре. Сега. Това беше много лесно, кога знаеш кога правиш. Тъпото, че не може да се открадне на кола. Мама, как има прави така? Е така. Е така. Добре, what the fuck? Ще гремиш ли? Да. Бум. Бум. Can you fucking blow up, bitch? Окей, явно нещо. Окей, вот. Въз! Чу! Чу! Чу да не търит, най! Ще да взема кръвта. Да. Хело. Още на зареждане. Ой, уби се спи. Колко съм хладен. Не съм правил ден сам виж. Сме мерзла. За вас, кое ма гледат, кое там малко покани, аз го правя на кеф, но правя за гледане и за мачи. Да, от тук съм само направил. Искам да хвана коте. И знаете, че последно отварям мапа, просто искам да съм сигурен. Моето котка спи. Не, мързел! Това е много ми е чудно. Ох.
Even negru. Не, ну здесь то покупка. Ну прийти со сладким, мам. Мазок. Милый, не гоп. Ты как будто как бы спущивает, так она. Fuck you. Ja, dat heb ik het heel niet gree. Побожди се нагоре, аз стоя чак тук долу. Съм там горе. Да, что ты снимаю? Прослушиваешь игры, совсем почти не послушай. Добро, мысли, что ты мне что-то спустя, только не пьешь вино. Тук става гано. Да, нали, аз така смислих. Но, не. Това дупе ми харесва. И как изнеш всички ги фари? Откъде знаете тия пистолет? За ние държите в газа, бе. Бах ти негри. Всичко е негро, бе. Бах ти. Need my help. Бръдни ме, тъпанар! Пак ме заклещи ти тука, гледай ги! Bitches. I'm running so it to be top.
Разбить его. С всички тук мраза деца. Тъпите. Добре, хора. Мисля, че това ще е за този клип. Ще се видим другия път.